Филип Иванов, координатор на движението Zeitgeist в България, както и Йордан Янков Философ, сме в студиото и дискутираме интересните теми, свързани с идеите, които са инкорпорирани в движението Zeitgeist, необходимите промени в сегашната система, в сегашния ни начин на живот. Преминаваме към продължение от предходната тема, свързана с монетарната система, която е като цяло може да се приеме устаряла, т.е. нейните ефекти са имали положителен ефект, но е време за промяна. Много интересно в филма, в почти всички части са свързани с идеята за тази съответно промяна. Споменава се Америка, споменава се Федералния резерв и наистина мощната монетарна политика, мощното вливане на американския долар в цялостната глобална система. Знаем, че американския долар е резервната валута на света. Тук ли се коренят сериозните дисбаланси в самата монетарна политика? Аз си мисля, че до голяма степен не трябва да разглеждаме долара или, бих казал, икономиката, финансите, Федералния резерв и всичко останало като някакви причинно-следствени връзки. Аз си мисля, че основното нещо, което трябва да погледнем в глобален аспект, бих казал, ресурсите на планетата. И основният ресурс, което е нефт, защото в 90% от нещата, само в това студио, пък да не говорим навънка, нали, се произвежда от нефт. Нефт са гумите, нефт са опаковките, нефт е почти всичко. От другата страна, факта, че този ресурс изчезва. Обикновенно, ако ние сме на един остров, където имаме два типа ресурс и единия почва да изчезва, единият вариант е ние емоционално да подхождаме, както обикновено го правим в тази система днес, ние сме емоционални същества, и да оставим на абстрактни понятия, могат да контролират тези ресурси. Абстрактно понятие, да кажем, е политиката. Примерът с Китай беше много хубав. Единственото нещо, не знам обаче дали знаете, че в Китай поточните линии, нали, не са обслужвани от машини, но те са обслужвани от хора. Така че ако позволиме на едно абстрактно понятие като политиката, абсолютно устарял модел днес, да управлява тези производствени процеси, ще видим точно Китай. Ще видим много, много роби на едно място, което произвеждат за един друг свят. Защото сега за момента аз не съм видял повечето от нещата да са от Германия или от Австрия или от Америка. И все пак повечето нещата made in China. И БВП на глава от населението на Китай е равно на това на Ямайка. Абсолютно. Тоест, логика свързана с това, че капиталистическото общество, високата конкуренция, тази непрекъсната борба за надмощие, ако може така да се каже, води до ръст на технологиите, ръст на иновациите, но и отваряне на една ножица на поляризацията между богати и бедни. Може ли да се направи една такава аналогия? Значи, пак имаме едно абстрактно сравняване на богати и на бедни. Нека да не забравяме, че китайците, които от наша гледна точка, относителна гледна точка на западноевропейци или източни или американци, т.е. от гледната точка на хората, които са постигнали нещо повече като възможности за себереализация, те ни изглеждат като роби. В същото време ние забравяме, че същите тези роби, същия този Китай, успя за по-малко десетилетие да изкара от тоталната бедност 700 милиона човека. 700 милиона човешки същества вече не са добитък. Те имат някакъв по-добър статус на живот. Да, от гледна точка на западноевропейеца, това е... Въпреки, че малко има подобрение. Да, но това е по-добре, отколкото нищо. Или влошаване. Или влошаване. Аз точно за това дадах пример Китай, защото там първоначално комунистическата идеология на Мао Цзедун точно отрече цялата западна цивилизация, демокрацията, пазара и катастрофата се случи
безпощадно бързо и безпощадно цялостна в измеренията си спрямо самия китайски народ. Значи, не бива да, както казах вече, не бива да изхвърляме с мръсната вода и бебето. Относно ресурсите, трябва да кажа, че това също не почива на реални данни. Ограничеността на ресурсите. Първо, ресурсите не представляват някакво количество вещество, което се намира в природата и то е намаляващо. Или се знае точно колко е? На практика, цялата човешка история показва, че ресурсите ни непрекъснато растат. И че всъщност се оказва, ресурсите не са функция на някакво количество, което е налично, а е функция на нашето знание за природата. Колкото повече знания за природата имаме, толкова повече ресурси ние имаме. И специално за петрола, всички, между другото, кривата на Хърбърт, тя е много популярна, но някак си всички избягват една думичка вътре в дефиницията на conventional петрол. Т.е. този, който е обичайно потребяван в момента. Значи някак си изведнъж се оказва, че петролните резерви, които са заключени в битумните пясъци на нашата планета, представляват 3 пъти по-големи от всички количества, които ние сме потребили до момента и ще потребиме още половината. Но от друга гледна точка, нали, освен изчерпаемостта, се дава и сериозната ефект на замърсяване, което е вследствие на използването на фосилни горива. Наистина логично изглежда, че възобновяемите източници, използването на вълните, използването на водата като цяло, на вятъра, изглежда, че не са най-малкото изпробвани като добиване на енергия. Напротив, трябва да кажа, че всички тези технологии, които в момента се лансират като възобновяеми енергийни източници, те са доста стари. И те имат вътрешно физични забрани да бъдат ефективни. Има някои неща, които закони на термодинамиката, които при най-доброто ни желание не може да нарушиме. Не може да... Защо? Хората някак си казват, пак абстракции се въвеждат. Слънчевата енергия, която попада на Земята, е с такива и такива стойности и тя е способна за един час да задоволи всички човешки нужди, така. Но това са абстракции. Забравя се, че слънчевата енергия е най-дифузната енергия. Значи, на нас не ни трябва, ние в нашата цивилизация не потребяваме дифузна енергия. Дифузна енергия означава? Нещо, което е равномерно разпределено във времето и пространството. В един момент се оказва, че ето ние, за да може да водим този разговор, на нас ни трябва енергия за прожектори, за камери, за нас самите да се докараме тук и това е енергия, която се потребява концентрирано. Ние потребяваме в момента концентрирана енергия. И цялата история на човечеството е история на развитието на все по-ефективното използване на все по-концентрирани източници на енергия. Човечеството е мръднало от дивачеството до съвременното ниво само благодарение на концентрирани, аз не казвам фосилни, на концентрирани, само фосилни, на концентрирани източници на енергия. Който е можел да намира такива източници в природата и да ги опозотворява, той е имал, как да кажем, предимство. В момента слънчевата енергия, тя е разпиляна. Значи ние трябва да вложим енергия, за да концентрираме тази енергия и после да я потребиме с още по-нарастващ потенциал. Тоест, ние не може да нарушиме закона за запазване на енергията и че не може да произведеме нещо, енергия, която е повече от която сме вложили. Това е ново перпетуум мобиле. Тоест, един от основните фундаменти в проекта Венера може би се разклаща или не е така? Не. Не е така поради простата причина, че ние сме свикнали да вършим нещата по конвенционален начин. Какво значи по конвенционален начин? Ние прилагаме закони, които знаем. Бих открехнал една скоба с риск да злоупотреба.
Не съм много сигурен в България до каква степен населението е информирано за нивото, за технологичното ниво в света. Не мисля, че мога да греша, ако кажа, че почти не са информирани. Поради простата причина, че поне не виждам аз по другите телевизии предавания, да има такива предавания, които да показват това нещо. Ако изходим от тази гледна точка, значи нашето знание за технологичното ни ниво е поне едно 10 или 15 години назад. Източници на енергия, възобновяеми, са много и са предостатъчно, за да задоволят всички наши нужди. Не без и в... Не. пълното неизползване на фосилни горива и абсолютно, на досегашните абсолютно, на 100%. На 100%? Да. Освен ако ние продължим да използваме конвенционалните методи. Какво имам предвид по това? Ако сега в момента всички наши влакове са на принципа с въглищата, тогава няма да ни стигнат достатъчно въглища. Ако реално промениме влаковете ни да бъдат на релси с магнитен принцип, тогава ще ни стигнат прекалено достатъчно въглища. Това е големия проблем, че ние виждаме, и затова използвам думата конвенционално, ние сме свикнали да преработваме един ресурс и да го правим концентриран, да вземем въглища и нефт, да се преработи, да стане на гориво. Това с възобновяемите енергии като процес изчезва. Фотоволтажните клетки, сферичните силиконови фотоволтажни клетки, които имат над 30, над 40% ефективност днес в Япония. Всъщност това е от 2009 година данни, но надявам се да са се покачили сега. Могат тотално да заменят. Това не е абстрактно, това е абсолютен факт. За някои хора е напълно нормално да е абстрактно поради простата причина, че не е достъпно до тях. Не е достъпно до вас, може. Значи, по стечение на обстоятелствата се занимаваме и с ВЕИ технологии и в комерциален план. Така че ми е много принуден съм да обръщам много голямо внимание на състоянието на тези технологии, не само в България, по света. Аз не бих казал, че имаме нещо, което в България такова изоставане от 10-15 години. Но това е отделен въпрос. Аз мятам, че тук се изпуска отново, пренебрегват се природни закони и природни факти. Възобновяемите енергийни източници не са, те имат вътрешно присъща непостоянност. Каквото и колкото дори да направим в един прекрасен момент, да постигнем 100% КПД при прехвърлянето на слънчевата енергия в ток, ние ще имаме това КПД цифром и словом 2-3 часа около обяд. Това е. Не може да сложиме кепенците на живота на хората и да кажем, чакайте, ще живеете само от 11 до 1 часа на обяд. По същия начин не може да спреме до слънчева енергия. По същия начин може да използваме и родинова, по същия начин може да използваме и вълните. Много силно препоръчвам всеки, който иска да се занимава и твърди, че може да реши енергийните проблеми на човечеството с ВЕИ, да започне конкретно да се занимава с такива системи. Да започне да се опитва да прави енергия. Или да продава системи, които продават такава енергия. Не мислите ли, че има пречка? От тук нататък, извинявам се, от тук нататък калкулациите, които трябва да бъдат безкрайно точни, иначе моментално губите, трябва да бъдат точни и те моментално ще ви покажат всички несъстоятелни твърдения, че ВЕИ са възможни. При положение, че това вече е извършено. В смисъл, аз за това говоря. Тук не искам да кажа по някакъв начин, че България е ограничена от това, че в Америка има айфони или някакви други потребителски инструменти. Аз искам да кажа, че в света, принципно, хората са изключително ограничени до това, което е промишлено възможно. И аз за това говоря. Не знам дали сте чували за разбиването на карбон чрез лазер
и така нататък. В смисъл, това са неща, които, бих казал, не последния вик на технологията, нали, а неща, които пряко имат отношение към тези големи картели. Това е в самата формула на капитализма. Ако сега в момента аз произведа продукт, който да ми дава КПД N пъти отгоре на това, което конкурента ми го има, той ще направи всичко възможно аз да не го произведа този продукт. Спираме до тук, защото времето, както винаги, не стига. Все пак в последната част ще продължим разговора и ще преминем към възможните варианти за първите стъпки, които трябва да се направят за една евентуална промяна.